А вие останете с нас. След малко в студиото ще бъде Валентин Атанасов, с когото ще си говорим за първата дигитална карта на климатичните зони у нас, както и за предстоящ форум по авиотранспорт на 21 февруари тази година. Добро утро, Бургас продължава. Както вече ви казах, тази сутрин ще говорим за здравен туризъм и климатолечение. И не само, предстои за трети пореден път форум по авиотранспортна свързаност. За всичко това ще разговаряме с Валентин Атанасов. Добро утро, господин Атанасов. За много години. Честита и успешна да бъде за вас новата година. Валентин Атанасов е председател на управителния съвет на Българската асоциация по климатолечение и здравен туризъм и член на управителния съвет на Сдружение Рафаел Инфо, култура и туризъм. Господин Атанасов, радвам се, че започваме годината, така макар и във втория работен ден от 2024, с една толкова важна тема за България и за Бургас. И при вас имате и актуална новина. Внесохте в края на годината като предложение, първата дигитална карта на климатичните зони в България. Разкажете ни за тази карта. Най-напред, кога я внесохте, къде и какво гласи предложението? Първо да се обърна и към вас, вашият екип и вашите зрители с поздрав за здрава, успешна, спокойна и много по-ползотворна нова 2024 година. И за едно по-добро единение, за по-добро бъдеще, разбира се, не само на общината, на региона, а и за цялата ни страна. Това, което внесахме, е част от това, което смятаме, че касае бъдещето на България, както в ресор туризъм, така и в ресор на местна икономика и национална икономика, тъй като по този начин с създаването на тази дигитална карта на климатичните курорти в България, смятам, че реално ще застанем на световната карта на здравния, зелен и екотуризъм, тъй като в основата си тази карта ще обединява именно тези наши богатства, които за съжаление и в много от общините на България, в голяма част от хората не знаят, че живеят в климатични курорти. Свикнали сме и познаваме морските, зимните курорти, балнеокурортите, но никой почти не знае за това, че Бургас е и климатичен курорт, като него са и почти 90 района в България, които обхващат и съответните общини. Какви са критериите за климатичен курорт? На какви критерии трябва да отговарят? Критериите са на база, разбира се, изследвания и на база решение на Министерски съвет, каквото има издадено за всеки такъв сертифициран и по-скоро квалифициран като климатичен курорт. И мога да кажа, че тези решения на Министерски съвет са взимани в времето още от 40-те, 50-те. Бургас, например, е от 62-та, ако не се лъжа, година, обявен официално с указ на Министерския съвет за климатичен курорт. Района, разбира се, на Малко Търново, който пък е климатичен курорт от местно значение, което е важно да добавя, че самите климатични курорти се разделят и на морски, на планински, на национални, на регионални, с местно и с национално значение. Ако дадем пример с Малко Търново, знаете, че той е един от най-големите в страната като площ и един от безценните и лечебните като свойства на въздуха, върху който се базират и съответно квалификацията му като климатичен курорт.
За Малко Търново, поне със сигурност знаеме, защото има изследвания, има ги и черно на бяло, така да се каже, в които се охарактеризират не само свойствата на въздуха, а също така свойствата на ландшафта, на географското му разположение, на въздушните маси, които се срещат и които минават през съответния район. Да не забравяме, че основното, за което вече над 3 години се борим да се възстанови климатолечението и съответно профилакториума, който е работил там до преди 15 години или 20, може би, където показателите са най-добрите не само в България, но и на Балканите, а предполагам, че и като данни ще са много напред и в Европа, визирайки свойствата на въздуха и неговата плътност, парциална плътност, която е в рамките на 280 мг на кубичен метър, ако не се лъжи, беше мерната единица. И за сравнение, средната за страната е 80. Аз по-скоро съм по-озадачена за Бургас, тъй като за Малко Търново не се изненадвам. Странджа също така е климатична зона с по-чист въздух. Но Бургас как би могъл да бъде такъв климатичен курорт, тъй като знаем, че не дишаме кой знае колко чист въздух тук? В интерес на истината, това е част от определението за морските климатични райони. Както Бургас, така да дам за пример и Обзор, който дори в древността е наричан градът на Слънцето, където се срещат също съответно морските влияния и течения и с планинския релеф, който се спуска над града. Но конкретно за Бургас най-вероятно това е неговата локация и съответните течения, които се срещат или минават покрай него или в залива на Бургаския залив. Това са изследвания, които и аз ще се радвам да открия, тъй като те са правени много отдавна. Надявам се, че ги има все още предполагам, че в общината, за което тепърва ще се обърнем и да открием точно тези изследвания, на база на които е определен. Конкретно говоря за Бургас. Да, вероятно това са критериите курорт. Наистина за морските течения, които пък, нали, така прословутите йодни пари, да, разбира се. многото слънчеви дни, абсолютно. Може би това са наистина критериите. Ние обхващаме и останалите природни богатства, с които разполага страната и които смятаме, че са важни и съществени за включването им в тази дигитална карта. Както минералните подчертавам, свойствата на минералните извори, с които може да се прави профилактика, долекуване или просто рехабилитация навсякъде, където има такива. Минералните извори включени ли са в новата дигитална карта? Това казах, че включваме всички природни богатства, които са съответно с такъв характер и носят такива ползи за здравния туризъм, за спортното възстановяване дори и най-вече за местната икономика на съответните региони, защото вярваме и смятаме, че това трябва да е нашето представяне, ново мото, така да се каже, на нова визия на България на фона на конкурентния, изключително конкурентния световен пазар, а именно това, че сме зелена, здравно-рекреативна дестинация за целогодишен туризъм. Зелена има предвид, че сме изцяло чист район от икономически замърсявания. За съжаление, от една страна, тъй като пък това е показателно, че почти икономика нямаме. Няма заводи, които да замърсяват така, както е било
преди много години и разполагаме все още с биоземеделие, което е много важно, което също е част от нашия теоретически продукт и смятам, че е много важно това да бъде също акцент, поради факта, че дори една шопска салата, ако не е направена с български домати, разликата в вкуса е видна. Да, мога да дам и примери, може и вие да дадете примери, тъй като аз лично така, на мен винаги ми прави впечатление, когато си поръчвам такава салата лятото и разбирам дали продуктите са от съответна верига или са от местен производител, тъй като наистина вкусът е различен. Това не го оценявам само аз, това го оценяват и туристите, които, особено тези, които са хванали и времето преди и са едни от нашите най-чести гости. И лично аз съм виждал как търсят на пазара български домати. Да. Това ли е една от целите на новата дигитална карта, господин Атанасов, да се запазят тези предимства на България, тези хубави продукти, тези климатични зони, тези минерални извори и да не допуснем да ги изгубим, поне като нямаме икономика, да развием пък тези предимства, които имаме? Сама го казахте, това е за нас виждането за шанса за много от тези 90 региони в страната, които, както и в Малко Търново, те са с затихващи функции, нямат собствена икономика, нямат дори нормални транспортни връзки, нямат нищо абсолютно, дори хора не са останали. И това е шанса, по който, събирайки всичко това в един продукт, цялостен продукт и туристически, и икономически, и по този начин смятаме, че наистина Странджа Южното Черноморие може да бъде примера за това, което също така опитваме да реализираме като цялостна идея и проект за визирам нашия регион, с който да дадем и съответен модел за развитие, а именно за зелена, икономическа и туристическа зона. Дигиталната карта, първо да кажете къде внесохте предложението и сега каква реакция очаквате, т.е. как би трябвало да се развият нещата и дали всъщност и другите общини в България по някакъв начин се включиха и каква е и тяхната реакция? Да, разбира се, към Министерството на туризма сме входирали нашето предложение с министър Динкова и с екипа, дори още преди министър Динкова сме коментирали именно това решение като нова визия, нов начин, по който да реализираме всичко, което е заложено и се залага поне от близките 2-3 години, като политики и в туризма, и на Европейския съюз. Визирам зелените решения, иновации, визирам зеления преход в туризма, визирам и още съпътстващи неща, които касаят именно това развитие, посока чист и екотуризъм и не само това. И чрез нашето предложение, което споменах преди малко за това за създаването на дори на обособяването на цял национален здравно-рекреативен и най-вече зелен курорт, който би бил първия в страната като формат, който да залага именно на зеленото. Говоря на зелено като възможност. Като идея. Не като идея, като възможност за обществото, за бизнеса и в същото време нещо, което все повече и повече се търси от туристите като чиста екологична среда, при това с здравно-рекреативни свойства, които буквално докато се разхождаш из Мишкова нива,
вдишвайки от въздуха, който те заобикаля и който е с тези свойства, дори имаш и ползотворно въздействие върху организма. Нещо, което много малко хора знаят, нещо, което не се рекламира, нещо, което вярваме, че дигиталната карта много ще помогне. Предвид това, че всички тези фактори и богатства, които разполага съответния регион, ще бъдат изложени, ще има информация за тях и най-вече факта, че ще можеш да видиш къде има истински услуги, в които се предлагат калолечение, морска сол, а не просто да знаеш, че ще отидеш и ще намериш в някой хотел табелка, в която пише нали, съответни терапии, да. Но няма да са с истинска такава морска сол, за което и с кмета на Поморие сме говорили, че би било добре и е нужно даже да се направи като самата поморийска кал или луга да бъде обозначена или брандирана, за да се запазена марка да стане. За да се знае, че това е точно тази луга или кал или сол, която съответно носи съответните свойства, характеристики и е добита и е годна от до, защото нали, съответно, да кажем, лугата има съответна трайност, в които нейните качества са нали, полезни и са необходими. И най-вече и това ще помогне и на хората да знаят, че това, което се прави като процедура е истинско и реално, а не просто за отбиване на номера, както много често се случва. И в крайна сметка този бранд, когато се използва, наистина да отговаря на всички тези изисквания. Абсолютно. Как всъщност казахте да се създаде един такъв курорт? Как го виждате като територия, като обособеност? Той е обособен. Да. Всеки човек знае, всеки турист, който е идвал на Южното Черноморие, също знае като територия, че това е един от все още незастроените райони, че това е един от районите, в които се пазят горите. Слава Богу, тук е най-големият наш национален парк, който се надяваме, че ще... За Странджа говорим. Да, ще успее да запази и периферията си, там където са най-големите интереси за застрояване. Не само сега, и от години и все повече и повече се взимат територии от него, особено още по-на юг на нашето Черноморие. Това е много важно да се получи една симбиоза между урбанизацията и природата, като при всички положения това ще допринесе, това, което смятаме като идея и сме го предложили дори вече, ще допринесе още повече за опазването на природата, от която природа пък хората черпат за всички тези свойства и характеристики, за които до сега говорихме. Значи въпросът е да се координират усилията, да се обединят и да се предложи вече един цялостен туристически пакет. Да, то е по най-естествен начин ще се случи това. Съществува. Да. Въпросът е вече да се координират усилията и да се обединят. Абсолютно. И да се запази целостта на природата, защото ето ние от това миналото лято започнахме и съответна работа по такива програми, които са свързани с цел разширяване на сезона. Именно в крилата на сезона пък се оказва, че са най-добрите показатели и стойности на въздуха точно по нашата тема за климатолечението и за климатотерапията. И така би могъл да се удължи сезона, за което говорим. Да, това е една от предпоставките. Другото е, че времето е прекрасно. И третото е това, че районирането е пряко свързано, местоположението и районирането е пряко свързано с това наистина да предлагаш на хората такова място за рекреация.
Тоест, в Бургас, в центъра в някой блок няма как да се получи това нещо, но когато си в тази територия, която реално има пряк досег с съответните въздушни маси или потоци, или пък сте в района, където са солниците и така нататък. Езерата, да. Езерата и така, това е едно. По същия начин за района на Приморско, да кажем, там където е между Китен и Приморско района на ММЦ-то, Атлиман, това е район, на който смятаме също, че е уникален и подходящ за точно тази рекреация, тъй като отпред ти е морето, зад теб е гората и тя, слава Богу, все още е запазена. Пожелавам го и на новото ръководство на общината да запазят този район такъв какъвто е, защото това е тяхното богатство, което могат да използват. Всички се надяваме за това. Не знам дали усещате, има ли тенденция най-после от така неприемането на презастрояването, от реакциите на гражданите, от реакциите на правителствата. Дали има обратна тенденция към презастрояването и в крайна сметка наистина това, което е останало, да бъде запазено? То се вижда. От една страна нормално, тъй като собственик всеки би искал да използва това и да печели. Да. Въпросът е, че никой до този момент не е направил в годините нито проверки за това как изведнъж морски камен бряг се оказа наследствена нива на някоя баба, която не знам кога, някога на този каменен бряг е имала нива или лози и така нататък. Не се направиха, може би, не че не са искали, не е трябвало да правят проверки за много заменки, които се случиха в годините. И всичко това, ако се направи една ревизия, ще се окаже, че че може би ще станем като в Испания, както се случи в един от най-застроените курорти. Да, но аз като че ли не виждам такава заплаха за сега да стане като в Испания, като че ли няма воля. Няма и да стане. Въпросът е, че вече хората... Тези проверки, ние се надяваме вече просто поне да спрат такива случаи. Това е. Едва ли в миналото чак ще се върнат да ги ревизират. Това е и в крайна сметка да се спазват поне законите и нормативите, защото не е вярно, че нямаме закони. Не е вярно, че нямаме нормативи. И имаме, знаят ги всички, но не се спазват. И най-фрапиращото, че това се толерира от самите контролни органи, които трябва да се следят за изпълнението на тези нормативи. И ако хората, които, да кажем, са засегнати или биха били засегнати от едно такова спиране за застрояването, поне мислиха в този аспект, в който се възхищава, да кажем, в Гърция, като ходят. Да. Знаете, в Гърция няма такива високи, всякакви строежи без... То и в Турция няма. В Турция също, да. Всичко е съобразено с релеф, всичко е съобразено с архитектура местна и така нататък. Това нещо, поне ако го бяха спазили като визия, добре да изглеждаме, нямаше да има проблеми, вероятно, и да се строи в зона А, тъй като поне щеше да изглежда хубаво и приятно и природно. В някакъв комплекс. Да, наистина нещо, което вероятно е част от очакванията ви като реакция от страна на Министерството на туризма, където е внесена дигиталната карта и най-после наистина правителствата да си влязат в ролята, не да създават условия на определени хора да продължават тези закононарушения, а точно да се обърне тенденцията. Всички се надяваме за това. А как реагира частния бизнес, господин Атанасов? Самите хотелиери, дали биха прегърнали идеята за такъв здравен туризъм, дали биха се включили в изготвянето на такива туристически пакети? Така, връзка с тях, дали сте потърсили и техните нагласи в това отношение? Разбира се, в пряка връзка сме с
немалка част от хотелиерите, които се намират на такива територии, в голямата си част естествено да проявяват интерес, защото това пряко касае тяхната заетост не само за уикенд, не само за лятото, а като цяло и целогодишно и през цялата седмица, което е целта. Другото е, че в крайна сметка се борим и за това да може да се намери начин и да се върнат пътеки по НОИ, по здравна каса, в които да се разшири обхвата на прилагането на климатолечението именно в места за настаняване от тип семейен хотел или къщи за гости и така нататък. В тези райони, в които съответно се прилага подобна профилактика и лечение и където знаете, че няма условия как само в един санаториум или всъщност няма и дори санаториум, където да се прилага тази профилактика, какъвто е точно района на Южно Черноморие и Странджа. И това е едно от нещата, които надявам се също да се случат в един определен момент, но по-важното е да обединим усилия с всички, включително общините, тъй като те са една от най-заинтересованата страна. Преди малко ви попитах наистина как общините, дали се активизират, дали абсолютно съдействат. С всички общини от Южно Черноморие и Странджа работим. Визирам и община Малко Търново, разбира се, визирам и Приморско, Созопол, Обзор, община Бургас, естествено. Преди Нова година, даже още от лятото, се обърнаха към нас и от община Котел, където също, знаете, това е още един наш климатичен район. Слава Богу, кмета на града има и програма, и желание да се развие точно в този аспект с зеленото и екотуризъм, планински, приключенски и разбира се здравно-рекреативния, който там, слава Богу, запазиха и болницата си за профилактика и долекуване на белодробни заболявания. И има също така и широка и аспект и възможности за развитието именно в тази линия. Не на последно място ще кажа, че и община Вършец, където е първия наш балнеокурорт, включва се също в... Абсолютно, да, и където условията са прекрасни, невероятни. Дори една от големите и най-търсени дестинации в България, като Велинград, също очакваме да се включи, тъй като освен Велинград, областта над Велинград Юндола, район на Юндола, също е климатичен курорт. Вероятно и там все още не знаят за това нещо, но очакваме, предстоят срещи и в Велинград и на още няколко места, тъй като пак казвам, всичко това, което правим за Странджа, е модел, който е за развитие и на останалите зелени и здравно-рекреативни климатични курорти в България. Колко казахте, че са на брой, колко са включени в дигиталната карта? Почти 90, но всички, разбира се. Говоря и морските и планинските, които са, независимо дали са с национален или с регионално значение, но всички тези, които са приети с решение на Министерски съвет през 2012 година, има го и в Държавен вестник. И те са около 90 климатични курорта. 8 или 9, почти 90. Което наистина за нашата територия никак не е малко за територията на България. Наистина сега очакваме вече реакцията на Министерство на туризма и една национална стратегия да се превърне
Стратегии има много. Въпросът е, че вече има нужда от действия. Тази е, да речем, вече по-съвременена, по-иновативна, по-нова. Вече предлага един комплексен пакет, този подход, наистина. Това наистина може да ни... реално ще ни изкара на картата на дестинациите с такава зелена и рекреативна насока, каквато България отдавна е била. Ние реално не откриваме нещо ново, просто това е забравено. И не се предлага. Не се знае, че го има в нашия туристически продукт, то не се рекламира. Ето от 2016 година се дават пари за пазари, в които и до момента виждаме спад. Насочва се вниманието единствено и само в спа и балнеологията, но ние няма как да с спа и балнеология няма как да сме конкурентно способни при положение, знаете, около нас, че изобилства. Да не говорим, че точно пазари като Германия и Полша, те много успешно и са много напред като реклами, като маркетинг от нас в това отношение. Там са едни от най-популярните курорти в Германия, в Унгария, дори в Полша. А Румъния, да не говорим колко дръпнаха пред нас. Наистина, ако си дадем тази равносметка, тя никак няма да е добра за България, затова е крайно време да се действа. Да не се въртим в кръг, това е най-важното. Да. Както го правим вече за поредна година. Да, за съжаление. Надяваме се, че сега нещата и благодарение наистина на сдружения, на неправителствени организации, на общините, по места, нещата да тръгнат напред. Сега обаче, тъй като времето лети, да обърнем внимание и на форума по авиотранспортна свързаност, който предстои за трета поредна година. На 21 февруари ще се проведе той в Бургас. Разкажете ни за този форум, какви са целите му, какви са идеите му, защо го организирате? Той се организира от Сдружение Рафаел. Да, от нашето Сдружение Рафаел Инфокултура и туризъм се организира заедно и в партньорство с Асоциацията на българската авиоиндустрия и разбира се в тясно сътрудничество и партньорство с община Бургас, с Fraport България и с пристанище Бургас. Мога да кажа, че вече за поредна година се развиваме и форума се разширява и като обхват, и като цели, и най-вече като съдържание и участници. Тази година, на 21 февруари, в Бургас темата е Дестинация България, все по-близка, търсена и достъпна. Предизвикателства, възможности и решения, които смятаме, че биха допринесли именно за това да станем и по-търсени, и по-близки като дестинация. Знаете, че без достъп на свързаност няма как да се осъществи почти нищо, камо ли бизнес и туризъм. Знаете, че и към момента с неработещо летище нещата не се случат по начин, по който биха били видно да работят и да имат целогодишна заетост и туризъм в Бургас и региона. И въпреки, че сме в партньорство с Fraport, нещата, които ги представяме на форума, за съжаление към момента се случват да се реализират във Варна само. Точно това исках да ви попитам. Какви са причините, защо от Fraport, така, ако вие сте анализирали ситуацията, защо от Fraport в крайна сметка не развиват бургаското летище през зимата? Лятото е наистина доста натоварено, но зимата напълно спира живота там. Какви са в крайна сметка причините само Варна да се развива при зимните полети?
Към момента и аз не мога да дам такъв ясен и красив Какъв отговор ви дават? Но това, което, според това, което чуваме, е, че нямало интерес от една страна на авиокомпании, за което се извинявам, но това са невъзможни неща, при положение, че виждам в дестинации малки, които са почти слабо търсени и дори известни, компании като Wizz и Ryanair летят до такива дестинации, до които ако летяха към България и към Бургас конкретно, ние щяхме да сме много по-добре. Да не говорим, че бургазии също много летят, също разбира се. Постоянно пътуват бургазии, много пътуват целогодишно. Така че и аз не мога да повярвам, че няма интерес към такива 2 години подред им даваме пример, даваме им решения, даваме им идеи, даваме почти всичко, от което е нужно, като от неправителствена организация на бизнеса, от хора, които са авиоспециалисти, от авиокомпании, които са на форума, които в много близка, така пряка реч директно си казват и коментират начините, по който могат да се случат и които биха били рентабилни като дестинации и полети. Туристическия бранш, който присъства всеки път и е част от форума, също дава своите идеи. Кметовете се обединиха. Бургас, Поморие. Да, разбира се, те кметовете също са част от участниците. И част от потърпевшите, в крайна сметка, от тази политика. И ето, да кажем, първата година нашата тема беше свързаност на Балканите и конкретно визирахме полети от Белград до Бургас. Решението се случи на следващата година и, за съжаление, въпреки че няколко пъти, така да се каже, предупреждавахме, че реално полетът би бил интересен, търсен и рентабилен не към Варна, а към Бургас. Стартира полета до Варна, но за съжаление така и не се получи и доколкото знам, беше изпрян по някое време. Надявахме се, че тази грешка ще бъде така преразгледана и да може да се върнат нещата, но към момента все още това не се случва. Както ние, така и сърбите, знаете, че сме и близки като темперамент и като хора, и като дестинация и има неща, които биха били интересни за тях. Със сигурност и това. Сега на този форум в Рапорт с какво представене ще бъде? Дали очаквате по някакъв начин напредък в тази посока? Пак давам примери с миналата година, където темата беше Испания, Португалия, т.е. свързаност от Атлантика до Черно море. И колкото и да имаше много невярващи, а някои дори и, така да се каже, ехидно смеещи се, това лято за първи път имаше чартерен полет с испански туристи от много години насам, който се оказа рентабилен и се оказа, че нашата дестинация Южно Черноморие е търсена в Испания. За съжаление, тук и се надявам, че поне някои от кметовете са взели това предвид и са го вкарали като дестинация по новата програма на Министерството на туризма за общините, което маркетинг и реклама на нови пазари. И мисля, че се видя, че това са туристи, които са едни от най-необходимите на бранша, тъй като това не са хора, които седат по цял ден на шезлонга, а носят добавена стойност, както на ресторанти, така и на рентакари, така и на най-вече на туристическите обекти и дори в вътрешността на страната. Тази година разширяваме дестинациите и насоките, отиваме по-далеч. И една от темите е Скандинавия, а другата тема е Южна и Северна Америка, където също това са огромни пазари,
Нищо, че са далечни страни, но факт е, че хората също пътуват. За Скандинавия дори Евростат ги представя като пътуващите дестинации и се надявам също това да е било взето предвид в програмите на Министерството на туризма, тъй като, за съжаление, много бързо се направи тази програма. Нямаше и време, в което да се обсъдят и да се разгледат, да се анализират пазари, за да се знае къде да се насочи тези средства за реклама и къде може да се очаква съответна възвръщаемост и рентабилност. От Министерството също ще участват на форума, да, така че може би ще стане ясно дали ще предвижат да, дори тази очакваме тема. да чуем от тях конкретика точно по тези програми, защото в крайна сметка, когато има по-голяма яснота, тогава и ще има и по-голяма яснота самия бранш, за да знае дали отново ще имаме въртене в кръг или този път може да се очаква нещо добро и рентабилно. Различно и наистина разширяване. И като казваме разширяване, пристанището включвате също в... Разбира се. По какъв начин влиза то в темата за авиотранспортна? В случая транспортна свързаност. Освен пристанището, тази година включваме и един от и ЖП сектора, тъй като всичко това е част от тази транспортна свързаност, която е абсолютно необходима на страната ни като начин за развитие и в туризма, и в икономиката, и най-вече в бизнес контактите и партньорствата, тъй като, пак казвам, ето неработещо летище няма никой. Слава Богу, пристанище Бургас е едно от най-дейните и с форума, на който бяха домакини миналата година, октомври месец, показаха, че са едни от мислещите и търсещи варианти за развитие и в морския сектор на свързаност, транспорт, логистика, за което поздравявам, разбира се, господин Димов за неговите усилия и ние лично също го подкрепяме с каквото можем, по начини, каквито ние имаме възможности. Това е още един начин да съчетаем и да съберем заедно основните сфери, нужни на страната ни като достъп, и самите сфери да могат да комуникират заедно. През това издание очакваме да се включат и представители на Аржентина, на Бразилия. Надяваме се, че от щатите също ще има представители, визираме посолството. Като нашия партньор от Абай също ни уведоми за това, че има конкретика и по отношение на свързаност от Аржентина до Бургас. За сега визирайки по море, надявам се да се случи това и по въздух. И разбира се, с това, че макар нашето летище да не работи, основният и най-близък шанс за свързаност и за туризъм е летището в Истанбул, за което също очакваме да имаме представители оттам. И докато при нас нещата не работят и не се случват, то общините от региона могат да си помогнат сами и заедно с бранша да се реагира по начин, по който да станем достъпни към летище Истанбул. Визирам за тези дългите дестинации, където най-често се ползват и има полети до там, да може да се организира съответен шатъл, който да е вързан с тези полети, и когато човек си букне билет, дали ще е от Южна, от Австралия или от Северна Америка и от Китай, каквато пък ще е темата ни за следващата година, да може да знае, че слиза на летището и оттам го чака трансфер, който го взима и го кара директно до локацията му, визирам Бургас. Наистина важни тенденции, важни посоки, които трябва да следва нашия туристически продукт.
Много се надявам, че всички тези теми, които сте включили в поредния форум за авиотранспортна и въобще за транспортна свързаност, може би вече трябва да го наречем, тъй като включвате, както разбрахме, затова сме го разделили авио с наклонена черта транспортна, защото визираме и другите видове транспорт. БДЖ и така нататък, и новите дестинации, които имате амбицията да разширявате, да включвате. Наистина се надяваме да се реализират и да влизат на практика вече в нашия реален туристически продукт. От всички заедно зависи това. Точно така. Благодаря ви. Наистина темите са много големи и двете теми, които засегнахме. За това отново ще ви очаквам на гости. Разбира се, по този повод, когато се проведе и поредния форум за транспортна свързаност. И вас и вашия екип на където форума. Ще бъдем, защото наистина от целия свят гости тази година, много интересни лектори. Надяваме се, че общините ще имат, кметовете, предполагам, ще участват, така че наистина много широко представяне. Имахме вече срещи с заместник кмета на община Бургас с ресор туризъм, господин Манол Тодоров. Продължаваме все така заедно и така обществено полезно. И най-вече за региона с цел неговото развитие да осъществяваме и нашите партньорски дейности, които и до сега добре реализирахме с община Бургас. Разбира се, региона винаги трябва да бъде с предимство. Пожелавам ви една много успешна година. Благодаря ви, че бяхте гост в студиото. Валентина Танасов, от председател на управителния съвет от Българската асоциация по климатолечение и здравен туризъм и член на управителния съвет на Сдружение Рафаел, инфокултура и туризъм. Това беше от нас в днешния ден. Разделяме се до утре в 8, а вие останете с нашата програма. Първата ни емисия новини е точно в 12. От нас довиждане до утре в 8.